Опитва се Миха Мица да бъде колкото се може по-често в близост до Симеон Наковски, така печели ценно време. Затворен е въгъла, Миха Мица получава зверски кик в тялото. Точно там, където имаше проблеми малко по-рано в матча. Притиснат към въжетата, беше подканен от ъгъла си да не стиска, за да не хаби своята енергия. Още един оборителен уд за Симеон Наковски, преден кик в главата. След това кик, който май отиде на границите на позволеното. Изправя се Миха Мица. И отново атака за българския боец. Буквално подгони той Миха Мица из ринга. Кик срещу един много интересен удар, който използва Миха Мица като мелница. И отново ще бъде повикано на медицинското лице.